17 юли 2012 година в фермата на семейство Стоянов. Чичо Митко, Леля Мария, Стефи Божилова и аз Калоян Гичев правиме компост. Казва, че има всички качества необходими за да товиш с него. И ето как го подготвяме сега, ако има малко време, ще подготвиме да може да вкладаме турта, защото по-добре да се работи там. Тук понеже вадихме камъни за този зид, има тръвници. Но ето тук всичко, което събираме, плевелите, листа от лози, ябълките, които са паднали и не ги ползваме, всичко отива. Това е дренажния пласт фактически, малко повече сме сложили, но то не пречи. То е дънния пласт, който прави връзката между земята и компост, и от тук почват да се редат пластовете. Най-напред е зелен, съдържащ азот, после е сух, бавно разтваряш се, който съдържа въглерод. Предимно жълто кафяви вещества. Шума, слама, дървени стъвготини. И после следва същинския торния пласт. Като е хубаво на всека следваща тройка да се сменя обловския тор. Ако сега слагаме птичи, после да има конски един, да има един кравешки. Но когато каквото има това слага. И тук съм приготвил това всичко с дървени стъвготини. Събивам като режеме дървата. И сега ще ги използвам. Това е най-важно, да започнем да правим нещо. В началото заслахме един слой с слама, който да отделя компоста от земята. След това сложихме един слой зелени листа. След това сложихме един слой стърготини, дървени стърготини. След това птичи тор. Още един слой, поляхме и дървените стърготини и птичите тор. И сега отново продължаваме с зелен пласт и така ще редуваме зелен пласт, трици, тор, зелен пласт, трици, тор. Като компостът свършва с отгоре слой тор. Това е. Следващия слой, зелена маса и дървени трици е сложен. Компоста до зимата ще се напълни догоре, като най-отгоре ще се остави последния пласт да бъде от тор, а върху него ще се насипе 5 см пръст и ще се покрие с найлон, когато вали силно и през зимата, за да не се преувлажни. В момента след като сложихме дървесните трици, тези понеже бяха съвсем сухи, ги поляхме. И за сега така ще остане. И след известен брой дни ще се сложат още и още пластове. А самата думичка жива земя е много сложно определение, което зависи единствено от човека, който работи на тази земя. Най-малкото е да ми я тъпче. Най-малкото е да ми я поре или копае надълбоко. Най-малкото е да спазва изисквания, които са написани в един календар, който така малко грешно се нарича лунен календар. Той има различни имена, зависи коя държава го издава. Ето това е една житейска философия за производство на здравословни храни и опазване като на природата. Този модел е взет от самата природа. Една продукция, която е излезнала от нашата ферма. Самия вид на плодовете подсказва някакъв живот в тях, някаква жизнен дух. Ти хвани някои клони хубави така. Много вкусно. Да, има. Да, колко са отрупани клони. Много са на това и останаха по-малки, но ще изберем за компот. Много са вкусно. Ще слагаме за ракия. Ето какво казва Рудолф Штайнер за компоста в курсът му за биодинамичното земеделие. Ако искаме истински да проучим тези неща, ще направим добре да се обърнем към най-непретенциозното средство за наторяване, към компоста, градинския тор, листовката, който понякога се пренебрегва. Компостът е средство, което оживява почвата. В него влизат всички и всякакви отпадъци, които малко се ценят. Отпадъци от полето и от градините.
тези отпадъци не трябва да се пренебрегват. Те съдържат запазено нещо не само от етерните, но и от астралните сили. Това е важно. В купчината компост имаме живот, етерна същност, а също и астрална сила. Още от Чичо Митко може да прочетете и гледате на сайта Здрав живот. Здравживот.org. На сайта ще намерите материали за био и биодинамичното земеделие, пермакултура, здравословно хранене, природосъобразен начин на живот, педагогика, дом за живеене, философия и духовен живот. Благодарим ви! Всичко добро, приятели! Добрувайте в мисъл, чувство и действие. Сейте добро и женете добро. Божието благословение да изпълни всички сърца.